Така, кой стои пред камерата? Камерата стои Любомир Йорданов, категория Advanced, Barna Throwdown, квалификация втора. Супер! Имаме 95 кг щанга, имаме лост 20... Колко е? Вижда ли се, бе? 20 кг, имаме 2,5, имаме 15 кг жълт диски, 2 сини по 20 кг. Тук имаме 15-ка, 2,5 отново. Там не знам да се видя получа 20 кг лост. Имаме единичка, имаме петичка, имаме десятка. Там е същото. Тук имаме 150 см. Тук имаме 24 см. Сега 24 см е тук, а от тази страна е 25. Просто защото стената е крива. Така. Трябва да видим. Така. Имаме 80 см дълга линия. Там също е толкова. Там 85 е даже тук. Така. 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 Ето, 85 даже. Ами, Любо, какво да ти кажа, брат? Ти имаш ги. Всички знаем, че ги имаш. Просто го направи за камерата. И на последното, стискай здраво захвата да не се отвори пак. Видяхме, лесно е, имаш ги, само спокойно, брат. Не се принавивай. Пускам, имаш 10 секунди. Айде, обаче 10 секунди, 9. Обаче не изгубвай. Браво, бе! Много добре! Всеки сега захвата. Браво! Ай, мощно! Мощно подай! Браво, бе! Браво! Браво, бе! Добре. 95 кг. Така. Стой, почивай, брат. Една минута е минала. Започваме в 5, нали? В 5-та минута. Да, имаш още 4 минути почивка. Стой, втана. Идеален. Сега, знам, че Боре, пусни му това момче, бе. Свестно е, бе. Пусни го. И аз тегна малко. Я вижда... Дали съм вижда по-добре. Час и половина. 2:30. 2:30 в 5:00. Седни долу. Долу тяга.
3,5, имаш минута и половина още. Какво? 4,26 са сега. Добре. Добре. Давай. 4,50. На 5.00, добре. Давай. Добре, 20. Добре, 3. Добре. Още 2. Върват. Давай. Добре. Две 11. Стой там, иди малко назад. Айде ти си, давай. Добре.
Айде, дигай, да. Ето, добре. 5-10 секунди почивка. Давай задника нагоре към бара. Към тавана го давай, към тавана. Добре. Приключваме ли? Да. Девет и 30, 4 минути 30 минути. Добре. Това се нарича преумора, това се нарича пренавиване. Чакай, бе, брат. Сега да ще говорим с къпо с хората. Внимателно! Има го! И двете ръце бяха отпред. Това вече чистка смет. Има го, това като семейни войни. Има го. Между другото беше толкова бързо, че не видях дали го има, ама май го имаше. Няма нищо имаш, още 2 минути и 20 секунди. Лази с краката нагоре, лази. Дръж. Добре. Ако си мога да направим някакъв подкаст. Как се чувстваш днес, Криво? Запазили си усмивката, това е хубаво. Минута и половина имаш. Добре. Ами да, и имаш една минута имаш. Искаш, ама... Трийско ли люби? Защо продължаваме, като първият ти опит беше по-добър? Няма смисъл. Ти не прави 60 въжета тогава, нали така? И едно-две от тези. И като видиш и ти остава. Еми да, виждаш и няма да стане. За какво се мъчи само да демидж да имаш? Добре, т.е. тренировката завършим ли сега? Чакай, стой там. Добре. Кажи когато стане и 15, нещо е такова. Колко? 14 и 15? 15.
колана и дърпай високо. 14 и 15, времето е започнало. Ако се направиш 107, колко ще бъде 110? Добре, това означава 19,45, 17,45, примерно 17,30 и сега реално. Стягай се и след 15, 20, 30 секунди прави опит. Така си добре, така си идеален. Само не бързи да пускаш, когато се изправиш. Айде високо. Добре, високо дърпай. Браво! Добре. Така, времето е 16:14. Според мен в 17:15 най-късно трябва да направиш този опит. Да започнеш после 2 минути и малко. Така, след 40 секунди ще направим опит. Почивай. Така, да видим какво става сега. Ами Любе, до 15 секунди гледай да си почнал. В момента е 17:30, имаш 2 минути за почивка. Любе, по-разумно да изчакаш да починеш. Ако смяташ, че с това нещо може да си помогнеш, 110, нали? Мъчиво. Иди поне назад, че показваме четава на хората. Имаш една минута за почивка. Да. Да. 40 секунди почивка. Трябваше да си започнал, нали така, преди 20, а не да си завършил цялото движение. Да, именно. Добре. Имаш 30 секунди до 40.
Значи? Готви 5 почва. Готви 5 почва. 79 почва. Те секунди и избухваш. Ива е, много. Сега ще го направим. Той може. Ай! Ай! Ай, високо! Айде! Охо! Дигай, дигай! Човек, ти може 5 кила отгоре, бе.